Здравейте, приятели! От AdiArts.bg искаме да ви представим една карикатура. Всъщност две карикатури, като първата е един от най-големите размери, които предлагаме, 50 на 75 см на канава. Причината да е толкова голяма, както виждате, е, че е с 9 лица. Това е перфектен подарък за рожден ден. Разбира се, дамата не става на 700 години, а на 70, но това е шегичка с нея. Карикатурите са напълно персонални, като облекло, професия, както виждате, учителка, сервитьорка, шейх и други детайли, които клиентката ни имаше като изискване. Следващата, която искам да ви покажа, е пак на канава. Това е стандарта А3, 30 на 42 см. Грижовен татко, мама, която е на пътната помощ, и дъщеричката с нами сервизът на супер тати. Перфектен подарък за рожден ден. Ако вие желаете да направите подобен, може да се свържете с нас, AdiArts.bg. Дори само за консултация не е проблем да ни потърсите и по телефона. До нови срещи!